Училище Жар птица. Задружно семейство с любов, красота и добро. Равногор, България, Родопа, планина Орфеева. Музикално, изобразително и танцово изкуство. Цялостност, природност, откривателство, творчество, игра. Градинарство, овощарство, билкарство, цветарство, пчеларство. Къщи по дърветата, майсторене. Обгрижване на пойни птици и диви животни. Поддържане на средища за тях. Международни планински лагери, семинари, перформанси, драматизации, кинопродукции. Творческа лаборатория за самопознание и оригиналност. Разсадник и мултипликатор за международно приятелство и обмен на националните култури. Пилотно училище, привличащо световен опит за нова природна, жизнерадостна, творческа стратегия. Тук се ражда новия човек с любов, красота и добро. Че се вдигная над България, съм потънала, че изсипая огън слънчеви над нея, че запалия сърце българско, юнашко. Че пробуди се българска земя, звездокрилата, че запали се огън слънчеви в душата си, че родила е ясно слънчице небесно, че се любия и народите. Град